Добро утро! Пия кафе и след малко се отправям към предизвикателство номер 2 от поредицата Exposure and Response Prevention. Този път ще ходим на палатка на плажа за около 30 часа. Да, смятам до последния час колко време ще трябва да прекарам там, не да изтърпя. Много се вълнувам, защото вече имахме една нощна палатка, има видео в инстаграма ми, но този път ще бъде доста по-интензивно. Няма да сме сами, ще бъдем сред много хора, ще участваме в различни неща, които се случват на къмпинг вечер. Не знам какви са тези неща, но предполагам, че ще са забавни. Представям си огън, общо хапване и такива неща. Пия едно чайче и след малко се залавяме за работа. Защо ми е супер важно, нещо, което за някой може да звучи изключително обикновено, ходенето на палатка, преспиването на палатка, изобщо свързването с природата е терапия номер 1 при обсесивно-компулсивно разстройство, свързано с замърсяване. За мен е трудно все още. Правя стъпки, правя усилия, прекарването ми на нощта при баща ми на село, заземяването, боза по тревата и така нататък. Всички тези неща са прекрасни, но искам да стигна до момент, в който това не са спорадични изблици на доказателство за моята смелост, а това е начин на живот. Искам да се свържа с природата, искам да живея в природата, защото в крайна сметка аз съм част от нея. А окъра ми отнема тази възможност. Отнема ми истинската същност, отнема ми връзката с първоизточника, а именно Земята, Вселената и всичко останало. Ето защо за някой може да звучи, че преспиване на палатка на плажа е голям купон, но за мен е всъщност стъпка към връщане към себе си. Хайде сега да видим какво ще взимаме. Започвам да приготвям нещата за хапване за къмпинга. Имам си безглутенов хляб, който ще направя с този пастет, фенси сиренца от Lidl, котич, което ще направя с боровинки, Ancestral Superfoods, хапките, за да ми е сладко. Общо взето имам достатъчно хапване, като най-вероятно ще взема някакви ядки. Сашо си прави свинска пържола, салата от краставици и домати. 3 неща, които не обичам, така че няма да се караме за нищо свързано с храната. Ами да започваме! Ето и финала за двамата. Хладилната чанта е доста пълна. Когато ги изяждаме едно по едно, ще ви показвам. Всъщност има доста повече неща от тези, които видяхте, че приготвям. Че най-накрая на обяд успяхме да тръгнем и сега ще ви покажа колко много багаж събираме в малката кола. Ето, господин пазелиста подрежда абсолютно всичко. Хладилна чанта, стекове с вода. А тук се крият купища, благинки, палатката, столовете и всичко останало. Да видим откъде ще мога да ви покажа по-добре. Погледнете, няколко етажа от неща, само и само да ни е удобно. И виновникът е ето този. Той държи всичко да е супер комфортно. Часът е 12:51. Да, знам, прекрасно време за тръгване на плажа, към плажа, но тъй като ще седим там чак до утре вечерта, не е толкова късно. Нали, Сашо? Да, много ясно. Естествено, отиваме към плаж Иракли, към дивата му част, където ще сме сред много други къмпингари, така че ще се включим в всичко възможно като дейности. Ако има такова, просто няма представа. Представям си го като забавен лагер. Поне така се опитвам, за да може окъра да млъкне за малко. Мисля, че ще се справя много добре, тъй като вече веднъж бяхме на палатка и то на абсолютно безлюден плаж, където нямаше никой на плажа. А сега ще има супер много хора, така че мисля, че ще ми е по-добре. Този път сме доста по-добре подготвени от към... как се нарича това? Материали? Не материали. От към
оборудване. Да, благодаря, Сашо. От към оборудване имаме по-добри матрачета, имаме по-добри възглавници, взехме си одеяло, грешка, която миналия път бяхме допуснали. Замръзнахме супер много. През деня може да е 40 градуса, но ако спите на плажа, повярвайте ми, трябва си одеяло и със сигурност плажните кърпи не са достатъчни, установихме го миналия път. И така, мисля, че след около 45 минути ще сме там и ще снимам разгъването на бивака, палатката всъщност и всички други неща. Надявам се този Exposure and Response Prevention ден, денонощие да мине добре, да успея да изпълня всичките си цели, свързани с борбата с окъра и най-вече да настъпи момент, в който не го чувствам като работа върху проблема си, а по-скоро като удоволствие. Нямам търпение да ви покажа целия ден. Точно 45 минути по-късно си намерихме място и сега започва голямото разтоварване. И така, това са нещата, които ще ползваме само през деня. За през нощта ще се върнем, там оставам колата, за през нощта ще се върнем да си вземем останалите неща. Определено имаме едно известно количество багаж, но пък за сметка на това абсолютно всичко ще ни е супер комфортно. Някой си прави скара. Така че мисля, че няма да има нищо, което да ни липсва и продължаваме напред. Ето как изглежда малката ни къщичка за тази нощ отвън. Вътре виждате съседа, секвартиранта всъщност. Ето е и къщичката ни отвътре. 1 квадратен метър, изключителен комфорт, с страхотна гледка и идеалното изложение. Изглежда като истинска мечта, а за мен е голямо предизвикателство. Защо? Защото окъра ме държи в едни граници, окъра ме държи като затворник и ме кара да си мисля, че аз не обичам природата, не обичам животните, че ме е страх от изцапване с природни неща, като примерно кал или пясък или каквото и да е. Окъра ме кара да мисля, че съм друг човек, но аз вече прозрях отвъд него и много добре знам, че истинското ми аз е в пълна противоположност на това, което ми казва, че съм окъра. Сигурна съм, че за много от вас, които имат окъра, е така. Именно за това трябва да се излагам на тези предизвикателства, да ги приемам. И в крайна сметка винаги се оказва, че страха от изпълнение на едно предизвикателство е доста по-малък, когато започнеш да го правиш, в сравнение с това, което си представил. За мен едно ERP предизвикателство е ходенето на село, спането на палатка. За вас, в зависимост от това какво е вашето окъра, може да е говорене по телефона с непознат човек, може да е докосване на ножове, в зависимост от това дали се страхувате да не нараните някого, може да е изхвърляне на ненужни вещи, но каквото и да е вашето предизвикателство, важното е да го направите. Просто да го направите въпреки страха. Аз успявам вече да се справя много добре, благодарение на подкрепата на мъжа ми, който е с мен във всяко едно предизвикателство. Но знам, че за много от вас, за много от хората, няма човек, който да ги разбира и да ги подкрепя по начина, по който ме подкрепя мъжа ми. Аз съм истинска късметлийка в това отношение и именно заради това аз споделям живота си с вас, защото аз мога да бъда вашия човек, този, който ви подкрепя. Между другото, през октомври ще почнат и консултациите ми точно с тази цел. Подкрепа и изграждане на план за излагане на предизвикателства. Консултациите ще са базирани на 4 стъпки на доктор Джефри Шуарц, изключителен лекар, който много ми е помогнал с неговите книги. Повече за консултациите за това, което предстои, споделям в Instagram. Но днешното видео е с друга цел. Днешното видео е с цел да ви покажа, че аз мога и избирам да се изправя пред страховете си. Това означава, че и вие можете. Единственото, което трябва да направите, е да си спомните кои наистина сте вие, да проявите малко воля, доста воля, да положите усилия и просто да тръгнете по този път. Всяка крачка извън зоната на комфорт, всяка малка стъпка е стъпка към по-истинското ви аз, най-истинското ви аз, което окъра се опитва да открадне от вас. Не му позволявайте да краде вашата истинност, защото дълбоко в душата си знаете кои сте вие.
Част от самотерапията ми е четенето на книги по темата ми. Приключих с 2 книги на доктор Джефри Шварц "Обсебен мозък" и "Ти не си твоя мозък". Приключих с книгата "Когато тялото казва не" на доктор Габор Мате и сега съм преполовила "Силата на концентрирания ум" от Дандапани. Не съм сигурна за фамилията. Дандапани е бивш индуистки монах, или по-скоро индуистки монах, който вече не живее в храм. Бил е в храм 10 години, десетилетия, и в тази книга споделя всичко, което е научил. Това колко е важно да можем да концентрираме ума си за връзката между съзнание и ум. Наистина изключително интересна книга, чието концепции прилагам вече в ежедневието си. Много е приятна, много лека и лесна за четене и истинско удоволствие да е част от деня ми на плажа. Вечеря. Ще си хапам котиджа с боровинки, който си приготвих. Вечерята е ранна, всъщност, както винаги вкъщи. Много ми е интересно как толкова ми е вкусно да си хапам вътре в палатката. Толкова уютно, толкова приятно. И ето тук точно се връщам на онази тема от преди малко, в която казвах как окъра краде истинското ми аз. Тоест, тези малки неща, като това сладостта от хапването в палатката, ми напомнят, че аз всъщност харесвам пикниците. Аз харесвам удилтата на тревата, да седна, да ми е хубаво, да се отпусна, да съм край реката, да си хапвам сред природата. Аз харесвам това нещо, но окъра не ми позволява. Или по-скоро окъра ме кара да мисля, че не го харесвам и аз не си го позволявам. Ето защо Exposure and Response Prevention практиките са толкова важни, защото именно правейки ги, изправяйки се пред страховете, поне при мен откривам частици от истинското ми аз, които малко по малко събирам, подреждам като пъзел и съвсем скоро ще бъда цяла, ще бъда завършена, една завършена Стефи, смела, щастлива, с, или по-скоро вече въпреки окъра. Много е приятно цялото изживяване за сега. Предполагам, когато се стъмни, когато трябва вече да си лягаме, ще е по-напрегнато, ще ми е по-странно, защото това да си на плажа, дали си с палатка или с кърпа просто, е нещо, което не ми представлява голям проблем. Но по-скоро спането тук, тоалетната, разбира се, липсата на течаща вода в рамките на 2 квадратни метра от мен. Всички тези неща ме притесняват, няма да крия, но не знам, чувствам се някакси спокойна за сега, в хармония и всичко е наистина сякаш точно така, както трябва да бъде, но аз и в това вярвам. Това е едно от вярванията ми за света и за живота, че всичко е точно така и се случва точно по начина, по който трябва да бъде. И това ме кара някакси да се уповавам и да имам доверие в Вселената и да не се дърпам толкова много. Дали ме е страх? Малко. Предполагам, че ще нарасне страха с залязване на слънцето. Но това е нещо, срещу което трябва да се изправя, което трябва да преборя, да мога да прескачам все повече и повече препятствия, зад които се крие сладката свобода. Вече се подготвихме за вечерта. Ето така изглежда спалнята ни, слаш трапезария, хол и не е туалетна,
Но да, изглежда уютно, удобно и този път сме се подготвили с одеяло, за да не измръзнем. Следно едно от най-трудните неща с къмпингуването и то на плаж е липсата на лична тоалетна. За щастие на около 100 метра, 200 е магазинчето на Иракли, заедно с тоалетна и душове, така че един вид по-цивилизовано за мен. Трябва да се разхождам там, разбира се, всеки път. Не знам през нощта, ако ми се доходи до тоалетна, какво ще правя. Може би ще трябва да събудя Сашо, но за сега все още е светло, така че отивам без проблем. Все пак голямо предизвикателство за окъра е ползването на общи тоалетни, но села ви! Плажът вече доста се поизпразни. Станаха само хора с палатки. Слънцето залязва и вече определено се усеща, че предстои нещо. Предстои нощувка. И всъщност с този господин след малко влизаме в нашата къщичка. За сега още се любуваме на морето, тъй като е много красиво след като си тръгнат всички хора. И предстои истинското предизвикателство, нощта в палатката. Направили сме се всичко максимално комфортно, така че нищо да не ми липсва. Но все пак си е нощ в палатка, така че да видим как ще мине и ще докладвам сутринта. Добро утро! Часа е 8:30, но за първи път станах в 6 без нещо. Снимах ви изгревът, вече трябва да сте го видели. Сега е 8:30 и със сигурност вече не може да се спи на плажа, защото слънцето е точно срещу нас. Беше много хубаво, приятна нощ, със сигурност по-лесно беше от първия път, защото имахме повече удобства. Но имах своите притеснения, особено от ходенето до тоалетна, беше трудно, но не непреодолимо. И точно това е идеята. Когато се бориш с ОКР, тревожност или друго тревожно разстройство, има трудности. Страшно е, но важното е да си повтаряте и да знаете и да вярвате, че тези трудности не са непреодолими. Защото страхът, който ние създаваме, на който сме подвластни, всъщност е много по-малък, когато се изправиш срещу него. Той изглежда огромен в съзнанието ти, но когато се изправиш срещу него, той става по-малък и докато търпиш тревожността и дискомфорта, постепенно изчезва. Именно това е магията на ERP, това е магията на когнитивно-поведенческата терапия и това е начина да се справим. Аз съм много щастлива и доволна от днешната нощ. Аз съм много щастлива и доволна от изминалата нощ. Сега ще продължим с плажуване. Ще се разходим, ще отидем да хапнем по някое време. Така, дързайте! 11 и ние се отправяме да ядем към последния дивак. Ако сте били на Иракли или Вая и не сте яли в последния дивак, връщате се и трябва да опитате отново. Наистина е много вкусно. Има и вегетариански опции, и веган. Сега ще ви покажа. Ето го и пиршеството за обяд. Пресни пържени картофки. Сашо има кюфтета, разбира се, и салати с цвекло. Супер вкусно!
Може се приключението да приключи малко по-рано от очакваното, защото палатката ни се скъса и трябва да отидем до Декатлон да я сменим. Но това няма значение, защото мисията е изпълнена, изправих се срещу страха и го преодолях и този път. Ако ти резонира това, което правя, ако искаш да следиш моят път с окъра и да намериш щастието, въпреки окъра и тревожността, абонирай се за канала, харесай това видео, остави ми коментар и ме последвай в Instagram и TikTok.